Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Boom Simulator. Този път се сетих да включа записа още от самото начало. Преди да продължим обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в OZONBG. А сега да видим какво ще се случи днес. Първо виждам, че тук има едни гангстерчета, които мога да прибия и евентуално да започна... О! Това мога да го взема. И това мога да го взема. Направо ще го изям. Ети я долу слизам да ги прибия. Това е някакъв истър ек ли трябва да бъде? Интересно. Тези може да пазят нещо. Идвай, Карал. Тъмън може и да вдигна по-високо ниво. От тука! Мале, колко съм точен! О, хедшот! Ай, сега идвам да те... А, то се телепортира, ясно. Това май е високо напрежение. Айде, вдигнахме ниво. Добре, да видим какво да отключим. Ще сложа това за стомаха. Че да не търся храна толкова често. Мога да взема тук картончета, за да си построим къща. Точно така. Идеално. Това най-вероятно трябва да ми даде скрап, да, точно така. Тук имаме стол, който не ми трябва. Така, оу! Оу! Файерплейс, сериозно! Аз ще го ползвам за камина. Супер! Да видим как се прави. Ами блупринта май само в къщи мога да го видя. Ай, райт имаме, тъмън ще се запътим натам. Бързо! Кара, обръщай! Мръсна газ натам, Сашко! Давай, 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 40 секунди имаме. Ще успеем ли да стигнем? Але, ама аз май съм на другия край на града. Дали не се прецаках този път? Ей, бахшиш, разкарай се, бе, изпреварам. 20 секунди. Бързо, Карал! Айде! Спрете! Спрете! Не! Къщичката ми! И дебелак! Стига си хвърлял пък ти, бе! Ела, бе! Олеле, не! Добре, това е здраво все още. Нека си започна къща. Отново. Ах, защо не ми дава да я долепя така малко грозничко? То ми дава и само на определени места пък да слагам. Ето така. Вратата ще е от тук. И нямаме повече материал. Не е толкова зле. Тялото му е 40 на това, ще го счупят. Само 10 му поправи, моля. Това защото е симпъл. Але... Това са изхарчих. Всичко. Трябва да го поправя. Вече не ми дава да скрапирам, защото е твърде счупено и трябва да го поправя. Та му се не види. Давайте да взема картон и да го поправя по-бързо. А няма как да го счупя. Супер. Само алуминия все още не съм разбрал как да взема. Но и него ще разберем. Така. Айде да отиваме към мисията. Може би ако чупя коли... Не. Ще се затворя вътре. Това е моят нов дом. Тези точно не ги бях видял. Когато не знаят какво се случва. Мале! Опа!
малко отсирих и беззащитен гражданин. Здравей, приятел! Е, са в главата, боц! Айде пак, боц! Айде трети път, боц! А това какво е? О, килим! Отново блупринт ще взема. Там ще е хубаво да си припомня къде се намират тия блупринтове. Гладен съм. Карал бързо. Нещо за ядене. Нямаш. Идваме да хапнем малко бургери. 6.50. Ама ме напълни на макс. Добре, това не е толкова зле. Всеки такъв генг пази по един блупринт. Чакайте, ще ги запукам пък. Полицая се тръгна за сега. Оле-ле, оцелих крещното място. Ела. Тук е Майк Тайсън. Лягай. Биг тейбъл. Айде, имаме голяма маса. Тук има картон. Ай, кара, давай да се махаме. На магистрала ли се качваме? Брей! Ако скоча отгоре, са няма се самоубия, нали? Трябва да му вдигна скоростта, обаче много е бавен. Абаска, те се заврях. Леле, дано не умра. Това тук води до никъде. Добре! Без диска го включих това във въздуха. Топ! Карал! Еми, ще те чакам да дойдеш. Тия тука няма ли как да взема умини? Къде се заврях аз? Това мога да го хапна. О! Перо! 1.49. Това трябва да е някъде ето тук, ама откъде се влиза? Там може би? Охо! Тя тук ги пребивам. Този дори държи табела единия. Къв си ти бе? Стой малко бе. Пропуснах. Нокаут. Ей! Ще плащам. Няма как. Трябва да събирам пари. По 5 долара е. Ай бързо, Карл, идвай за мисията, че ще обеднем. Не че не сме достатъчно бедни, де? А, тук има нещо. Да. Тук мога да се тренирам. Pay them all a visit if you want to hone your aim and reflexes. Do that and you'll be as strong as your former self in no time. Дали това ще ми подобри някакви умения? In the designated area and equip the pigeon to start the training. Я да видим. Аха! То това е мисия. Стой! Бързо стреляй! Мале, трябва 15 или да оцеля? А броли се още веднъж, ако оцеля. Майко! Много бавно презареждат, много бавно презареждат. 20 секунди. Съжалявам, той мина. Боц. Аз ще успея. Не! То къде се крие? Оцелих ли го? Добре, този го оцелих със сигурност. Добре, реално ми дава много XP, супер. Ще ги минавам такива. Ако трябва да съм скарал, идвай.
Ела да е, мисля, че трябва да те яхна. А сега да е. И предния път така се чудех, опа. Малко май се изпиках тука. И предния път имаше една такава мисия. То знаете ли, че може да е горе? Да, но как да се качим горе? Да съм изпуснал нещо отзад. Ето оттам. Видях го. О, не! Има други три, които са с буквата Р. Това ми изкара къла. И по-скоро мажите започна някоя от тях. Да не би това да е някакъв сетъп за нещо голямо, не знам. Аха. Чесън, че. Ще ям. Ай, той май ми трябваше за оригнята. Умението, което убива всички. Интересно. А какво друго има? Нищо. Добре, ето тук има едно Р. Да. It's a vulgar display of power and wealth. So I was thinking, I'm more wealthy and powerful than most people living here. Why not express that in a vulgar way? Аха, разбира се. Exactly. I wish to show my dominance in the most primal way possible. However, the process is somewhat undignified, and I don't want to put my good name in. Този е ненормален. That's why I want you to be the vessel of my... Използваме за марионетка. Да му върша мръсната работа. Това ми харесва. Трябва да пикая върху хора с костюми. И полицай минава в този момент. Колко човека трябва да напикая? 10. Полицайите много кръв ми свалят с един удар. Те направо ме съсипват. Някой се сби. То няма хора с костюми. Пък и всеки ако се обазва на полицията, това ще бъде брутално трудно. Тук има някакви хора. Костюмар. Стой! Беги! Този път не ме подгони! Човек с костюм! Добре! Този му напиках цялото лице! Бързо, бързо, бързо! Костюми, костюми, костюми. Сгазих ли ги без да искам? Няма ми стигне времето, аз не мога да видя човек с костюм. Мали, на този чак му побеля лицето. Опа! Катастрофа! Човек с костюм! Този тук май? Точно пред полицията. Добре, не ме подгониха, не ме подгониха. Напиках двама. Кръвта ми обаче малко, тези не знам дали не ме удариха. Я в парка да видим пак. Парка има хора. Това не е костюм, това не е костюм. Много лошо. Не, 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 не. Ох, защо има толкова малко хора? Карал, къде си? Але, четирима. Ми остават. Много лошо.
Това за костюм ли се брои? Well, да. Още един! Стигаме, не ме би! Последен! Последен! Здравей! Айде, GG! $35, майко! Бая пари получих от тоя. Вижте къде мога да се скрия. Какво е това? It seems the police finally gave up. Тя дори не знаех, че ме гонят. Карла, така, блъскай ги! Помагай ми, де! Чакай, че съм на много малко кръв да не ме удрят. Лети ли ти? Ей, къде ти тръгна да ме... Айде, готово. Явно съм защитил някой. Плюс едно респект. Трябва да ям обаче нещо. Не и радиатор. И още един радиатор. Дайте да му вдигнем умението този да е по-бърз. А така. Я да го видим сега. Без да давам газ, той е бърз, колкото преди с газ. Мали, добре, доста по-бърз е. Определено си е доста по-бърз. Аз все още обаче не мога да разбера. Явно ми липсва някакъв скил, с който да започвам тази мисия. Ама какъв е той? Опа. Тука пак някакъв мой човек са хванали. Двама такива ли, бе? Това ми хареса. Един куршум, два заека. Ей, не стана. То в коляното. Ай, джи-джи. Рип. Още едно респект, че. Другия път с респект ще плащам. Трябва да намеря някой по-интересен материал. Като алуминий, например. Тук има нещо. Взимам го. Мале, полицай е точно до мен. Трябва да търся заключени контейнери. Още нещо. Семена за ябълка. Добре, тия повече няма да ги взимам. Ако някой от вас знае как мога да взема алумини, ще бъда много благодарен, ако ми кажете за следващия път, че... Май, сгазих полицай. Мале, колко съм по-бърз сега и направо... Да, знам. Крием се спокойно. Давайте сега да направим един репер кит. Неос ми трябва, а аз как да направя Неос? Добре, първоначално трябва малко да го поправя, значи. Добре, работи! Давай. Тука да засадя нещо. Pink Flower Seed? Не. Ябълка, мога ли? Или това ще е малко? Не, малко е. Добре, пак също ще засадим. Здрасти. Да направим малко ето така. Тук имам скрап. Опа, направих 5 Advanced. Да го поправим. На колко му стана живота? А, стой, мора! То това много малко поправя. Добре, 130, окей. Do we really need it? Така, скрапта оставяме тука. Това само по 20 мога. Ироните тук. Да речем и това. И всичко друго да го скрапирам по-бързо. Какво можех да направя с керамиката? Я да видим.
не и това. А, седих се какво трябва да направя. Това го имам, това го имам. Ето, алуминиев мелтър. За това нещо ми трябва керамика. Аз имам 3. Можем да го намерим, сигурен съм. Ей, там има такъв контейнер. Давай, стискайте палци. Това парикушира. Добре. Супер. Идеално. Аз забравих, че ми капак. Опа, малко ги позгазих. Ай, супер. Правим го. Само, че къде да го построя е въпроса. Искам някъде на по-сейф място да не го чупят. Ама така, като гледам, то трябва да го сложа на централно място. Мога да си го сложа в къщата. Добре. Ето така. Я да видя обаче нещо сега. Аз тъй като имам картон. Нали имах картон, какво стана? А това е дърво. Добре, да нямам картона, ама ще намеря. Та, мога да скрапирам и метал там. Я да пробвам. Трябва да добавя и дърво. Това трябва да го захранвам ли? Майко мила. Не можеш да бъде вкаран. Да, а иначе ми казваш да... Ах ти гадна игра. Няма уми, няма откъде да меля. А керамика мога ли да слагам? Не. Това ще угасне, да има нищо. Трябва да разбера откъде да взема алумини, иначе няма да го бъде. И разбира се, трябва да подобрявам уменията на героя и други неща, за да мога да мина следващата мисия, иначе няма да ми даде. Ами до тук ще приключвам следващия епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сиде всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.